Вчера беше Свети Валентин. Покрай този празник напускаха толкова много реклами, че попаднах на ето този сайт. В него няма само тестове за мъже. Има и някакви други глупости, но мен лично това ми грабна вниманието. Преди това не съм правил подобни тестове и ще ми бъде забавно да видя какви ще бъдат резултатите. Преди да започнем, искам да ви кажа, че скоро ще кача Q&A във влог канала и знаете, че въпросите ги взимам от Instagram профила ми, така че ако не сте ме последвали, можете да отидете и да го направите. Линк към него ще оставя долу в описанието. Мъж под чехъл ли сте? Някои хора са му определяли като такъв, други не. Та, сега ще разберем какъв съм наистина. Колко често се виждате? Ами по принцип с възглавницата се виждаме всеки ден и то по много, така че по-лесно ти е да си спомняш кога не се срещаш с нея. Колко дълго можеш да чакаш на мястото, където ти определила срещата? По принцип съм чакал много и никога не съм си тръгвал, така че този тест не върви на добре. Къде и определяш срещите? Всеки човек в началото избира малко по-подходящи и спокойни местенца, но на по-късен етап винаги става където ми падне, така че това е моят отговор. При среща старите те приятели питат: ти все още ли общуваш с това момиче? Къде е твоята? Нима още ли сте се оженили? Тук ще ми бъде най-лесно да не отговарям, тъй като техните думи ги няма и нито едно от тези не се доближава до това. Ще опитам да премина нататък без да отговарям. Не ми дава, ужас! Ще отбереш ето това, тъй като другите две са крайности и просто ще сложат средното. Колко често и казваш, че ве обичаш? Как човек може да каже на някой, че го ве обичаш? В началото никой на никой не казва, че го обича. Но според мен тук най-удачният отговор е всеки ден, защото веднага, щом си отвориш устата, е някакъв абсурден отговор. А пък на никого да не казваш нищо подобно е простотия, така че не ми остава друг избор, освен да отбележа всеки ден. С кого се срещаме? Компанията ти е същата, както и преди да я срещнеш. Всички твои приятели вече са станали и нейни, освен нея от половин година ти не си се срещал с никой друг. Тук има малък проблем, защото отново няма отговор, който да пасва на мен. И ще отбележа ето този, защото той така най-много се доближава. Всички мои приятели са станали и нейни. Общо ли е домакинството ви? Не, но всеки си има четка за зъби в дома на другия. До сега не съм спал в момиче, нито момиче е спало у нас. И абсурд да има четка за зъби. Парите ни са общи. Това не е така. Даваш и всичките си пари, а след това я врънкаш да ти даде за цигари. Тук според мен тези отговори са направо идиотски. Но какво да направя, захванах се с този тест. Отбелязах първото, тъй като то ми звучи най-малко тъпо. Любимата ви тема за разговор е филми, книги, светски клюки. Предъвквате клюки за общите си познати, за последните писъци в женската мода. Не си спомням да съм провеждал разговор за женската мода. И като цяло винаги, когато аз съм подхващал тема на разговор, тя винаги е била с случайна тема. И като цяло мразя да клюкарствам, затова тук ще отбележа филми, книги и светски клюки. Сега какво да направя, това го има. Обсъждате ли вашите бъдещи отношения? Замисляме се дали да не се разделим. Замисляме се дали да не се оженим. Вече сме измислили име на първото си дете. Попре! The fuck! Няма ли нещо, което да не е толкова крайно? Тук попаднах на нож с две остриета, но ще отбележа ето това. Когато забележиш някои неприятни странности в поведението на своята приятелка, ти постъпваш последния начин. Спокойно чакаш, докато преминат критичните дни. Изискваш обяснение, звъниш на майка й, за да се оплакваш от живота. не мога да повярвам. Ами, естествено, че искам обяснение. Аз не виждам по-логичен отговор тук. А пък, ако спокойно чакаш, докато преминат критичните дни, можеш да се побъркаш. След запознанството с нея, измениха ли се отношенията с приятелите ти? Все още продължаваш да посещаваш чисто мъжки срещи. С приятелите си се срещаш рядко, но срещите са много съдържателни. Сега ти е интересна само нейната компания и нейните приятелки. По принцип е нормално, когато си имаш приятелка, да й обръщаш най-много внимание на нея. Но пък това не значи да си зарежеш приятелите. Отговорът, който ще отбележа аз и се отнася за мен, е ето този.
Вижте, това много зависи и от възрастта. Защото когато си по-малък, не осъзнаваш нещата такива каквито са. Както знаете, аз за първи път имах приятелка на 17 години. Тогава вече бях осмислил много неща като хората. И колкото и да ви се иска постоянно да сте с приятелите си, ако си имате приятелка, това просто е невъзможно. Как би охарактеризирал вашия сексуален живот? В момента на този въпрос няма какво да отговоря. И затова отговорът, който ще дам, ще си остане в тайна. Събрах 110 от възможни 180 точки. За сега твоето отношение с жените се базират на принципа на взаимно разбиране, зачитане и всичко е нормално. Но въпреки това трябва да проявяваш бдителност, защото в характера ти съществуват предпоставки във всеки един момент да се подадеш на силното й влияние. Ох, ами ето, доказах, че не съм мъж подчехал. Ами, минахме теста, доказах каквото имах да доказвам. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така и искате още такива тестчета, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!